Когато чуя Аксис, се сещам за много усмихнати, вежливи хора, симпатични, предлагащи страхотен сервис. Това, което за мен представлява разликата между Аксис и останалия дентален търговски свят, е изключителната галантност, която дава Стефи като комуникация, като взаимоотношение. С готовността винаги да съдействат, с това, че винаги са до теб, когато имаш нужда. Те предлагат качествени продукти и услуги, поддържат качеството, предлагайки много добро ниво на обслужване. Това, което получавам от партньорството с Аксис, е, че те могат да отговорят на всякакви мои нужди, когато става дума за това, което те предлагат като продукти. Аз съм доктор Бранимир Кирилов, създател съм и управлявам дентална клиника Medical Dent. С Аксис партнирам и работя от самото начало на съществуването на компанията, от около 20 години. На този етап съм изключително доволен от взаимодействието с тях.